Днес ще снимаме кола за продаване. Ето отвътре, ето жабката, огледалото и отзад, ето, вижте, ето, джанче, 18-ка, 15-ка, номер ТХ4045 КХ. Дето и тук е щупен. Ето пак вътре. Ето пак вътре отзад. Ето нови микрофони. Бочко бебе в колата. Има бебе в колата. Ето покрива. Вуара. И ето от другата страна. Ето е антената. Ето предното стъкло. И чао!